Благодаря, господин председател. Процедурата ми, вие като председател трябва да спазвате за морала и затова ви предлагам, тъй като господин Мирчев беше според мен споменат няколко пъти и то в негативен план, да го поощрите да излезе да отговори на това, което се каза, дали е звънял на колегата си Бачийски да му обяснява, че Иво Прокопиев ще се прецака с неговия план. Така че, моля ви се, вие сте тук моралния ни стожер. Помолете господин Мирчев да надвие срама си и в крайна сметка той там се боричка по плажа из Бургаско с някакви хора, които сега са му коалиционни партньори. Нека излезе един път като мъж да каже какво става. Трудно ми е да призова господин Мирчев да се почувства засегнат.